Опишете букварино с една дума. Удоволствие. Тази една дума е фантастично. Прекрасен. Забавен. С една няма да мога. Сега ли трябва да си го купа? Дайте да изиграе една игра. Там съм в една стая, да дойде ми да го донесете да го купа. Една хубава патриотична инициатива. Това, което липсва на българския парламент и на българската политика, е именно патриотизма и познаването на собствената ни история. Това е първата по рода си иновативна образователна историческа игра в България. Решихме днес общо 240 броя от тази игра да подарим благотворително на българския депутат, с идеята веднъж да ги накараме да се сетят за сериозната отговорност към българщината, към българския национален дух, родолюбие и отговорност, които трябва да са така съществена неизменна част в работата на всеки един български депутат. А вие знаете ли кой е колектива, който е разработил това помагало? Сдружение с букари. Това, което сътвори Сдружение с букари с проекта си Букварино, съвсем спокойно може да се причисли като начало на едно ново възраждане. Букварино е изключително помагало за малки и големи. Освен учениците, и големите, и родители, и учители могат да се забавляват и учат едновременно с него. Какво мислите за букварино? Мисля, че е една прекрасна инициатива, която ще даде възможност чрез игра децата да научават изключително важни и полезни неща. Трябва да ценим личностите в нашата история, които са герои. Именно чрез такива различни по тип, по начин на въздействие на децата, образователни игри и дидактични игри може да се пресъздаде учебния материал, историята, а и не само тя, всеки предмет да стане много по-интересен. Моята дъщеря ще се ограмоти допълнително благодарение на вашето хубаво произведение, което сте направили Букварино. С удоволствие аз ще изиграя няколко игри. Който не познава историята си, не може да върви напред и да бъде наистина достоен гражданин на своята родина. Определено го препоръчвам на всички, които са любознателни, които искат да се учат, които искат да се образоват, които искат да се развиват като добри българи, като добри патриоти. Това е изключително интересна игра не само за децата, но и за самите родители, тъй като в предучилищна възраст децата не знаят все още да четат, заедно с мама, с тати, с цялото семейство те играят. Много ни хареса и името на играта Букварино. Не знам дали е свързано с буквара, който е първия учебник на децата, от който те се учат да четат. Чрез Букварино смятам, че те ще могат да се учат, да обичат, да познават българската история, историческите личности, да са горди, че са българи. Могат да бъдат обучени различни деца в различна възрастова група, чието майчин език не е български и така те по-лесно да навлязат в материята и да обикнат българската история. Бих препоръчала наистина това помагало да влезе във всеки един български дом. Бихте ли дали на всяко първокласниче букварино? Да, мисля, че това е хубава идея и ако има подобна инициатива, по някакъв начин да се подпомогне, да се спонсорира, която стане обща за Народното събрание, с удоволствие бих се включил в нея. Може би на всички първокласници в цяла България едва ли ще мога сама да подаря букварино, но да речем бих се ангажирала да подаря букварино на всички първокласници в Монтана, откъдето съм избрана за народен представител, което мисля, че е подкрепа за вашата кауза. Аз бих се отнесъл с голямо любопитство и поддръжка на такъв тип занимание. Смятате ли, че букварино има място във всяка една класна стая? Има не само във всяка една класна стая, във всеки български дом. Абсолютно съм убеден в това, тъй като историята, когато е написана в едни големи дебели учебници, покрити с прах, трудно достига до най-малките почитатели на историята. Когато е направено увлекателно, занимателно, всеки може да разбере повече за българската история под формата на игра. Даже мога да накарам и приятелката ми да научи нещо. Аз съм го взела вече за моето внуче. Аз имам малко момиченце внуче, което е на 9 месеца, но в момента, в който започне да разбира, ще започна да му разказвам по вашия пътеводител, така да го наречем.
Здравейте, аз се казвам Даниела Митева и съм майка на едно 5-годишно малко човече. Защо на нас ни хареса Букварино е заради формата, заради тези карти, които не са много големи, не са и много малки, имат букви, имат цифри, имат лица с очи. Децата обичат лица с очи. И всъщност аз дойдох днес да ви разкажа една малка история от нашата игра. Един ден, може би около месец, ние стояхме и си играхме на пода и си подреждахме картите и забелязах, че моя син си слагаше карти от една страна, ето такива карти. И казах, какви са тези карти? Той каза, това, мамо, са карти с мустаци, те имат мустаци. Защото ние обичаме малките детайли, обичаме копчетата, но ето, че имахме и мустаци. И понеже винаги говорим колко са велики тези българи, той каза, мамо, аз ще порасна и ще имам мустаци. И ще бъда на тези карти един велик българин. Затова аз много се вълнувам да бъда днес тук, защото азбукарите, ние всички, всъщност това правим. Ние правим едни велики българи с мустаци, пък било той и с кърдени колички. Изключително сме горди от факта, че сме част от проекта Букварино и обещаваме на госпожа Кирилова, че винаги ще вървим ръка за ръка, защото проектът е изключително образователен и трябва да възпитаваме праволюбие и България трябва да се обича. Бихте ли занесли Букварино на вашата почивка? Ами аз вече съм го подарил на дъщеря ми и на почивката, която ще караме заедно, ще си играем на тази игра. Сина ми е на 5 годинки и мисля да започна с това да го сега по време на почивката да му показвам, защото той до сега се интересува от животни, костенурки, нинджа и така нататък. Това ще е нещо ново за него, надявам се да му привлека вниманието. С удоволствие бих я взел, защото моите деца обичат да играят на такива игри и сигурно ще им е много интересно. А къде мога да си купя още такива игри? На сайта на Букварино.